Днеска ми казаха някои от нашите приятели, че сте поискали, или някой от вас е поискал да четем за Исус. И ние много обичаме да четем за Исус, но има нещо, което обичаме дори повече. И обичаме живото слово за Исус повече. И както и преди сме си казвали, има книги, има истории, но кое е най-прекрасното в една история? Най-прекрасното в една история е, че тя оживява за нас. И както всяка история, и историята за Исус ни е най-скъпа, когато оживява. Някои от нашите учители казват, че Исус е дошъл в същата школа, в която и ние сме се присъединили. И това е школата на живото слово. И това е школата на целебното слово. Затова сега ще ви помоля да притворите очи и съвсем за кратко да помислите заедно с мен над следните думи. Докато мислите над думите, ще ви помоля да чувствате думите в себе си. Това е една от историите за Исус. Някъде на края на всяка година, денят е много, много кратък, а нощта е много дълга. И някъде в най-дългата нощ се ражда светлина. И тази светлина е обещаната ни светлина. И тази светлина е светлината на Исус. И ние чакаме от незапомнени времена Исус да дойде. А кой е Исус за нас? Исус е Христос. А Христос означава помазания. Месията. Избавителя. Ние чакаме Исус, защото Той ще ни избави. Чакаме светлината, защото тя прогонва мрака ни. Има голяма църква, има големи сгради, тържествени, празнични, скъпи. Има църкви, на които трябва да ходим с нозете си, трябва да се обличаме, да носим празничните си дрехи, да отидем, да се поклоним, да запалим свещ. И там Исус ни чака на икона или на статуетка. Има и една друга църква, и това е църквата вътре в нас. И там Исус също ни чака. Да отидем на църква и да си припомним, че в светлината, която прогонва мрака, е Исус.
и за да е жив Исус. Като Месия, ние трябва да го признаем за такъв. В собствения си мрак. За да може Исус да стане Христос, това трябва да бъде нашият избор. В вътрешната ни църква. В църквата на тялото ни. В храма на ума и в храма на сърцето. Какво значение има, ако Исус Христос е Исус Христос на църквите, на католици, на православни, на евангелисти, протестанти? Какво значение има дали някой признава Исус, ако аз още не съм го признал в себе си? И когато призная Исус за Месия, когато аз го помажа за Месия в мен, тогава той става моят Христос. Когато аз припозная светлината в мрака си, в най-дълбокия мрак, тогава аз съм спасен. И това е историята на всеки един от нас. Затова сега насочваме вниманието в сърцето, в центъра на гърдите и намираме там една светлина. И това е Христовата светлина, която живее в сърцето ни. Тя не се е родила преди 2000 години и няма да умре, както не е умряла преди 2000 години. Защото Христовата светлина е жива,